Добре, ще покажа боите ми. Те са най-обикновени бои на Faber-Castell и ето. Знаете ви цвята, защото според мен има най-различни цветове, сега ще ги отворя. Защото другите от 12 цвята не са много добри. Ето ви, има най-различни цветове. Чакай, ще ги отворя. Малко се информация има това е. Ето. И смисъл има много хубави цветове. Няма защо да смесваш най-различни цветове, да си се получи един хубав цвят. И аз след това ползвам тях. Но лошото е, че те много бързо се хабят, защото цветовете са леки, които всъщност. И да, това е. Надявам се да съм ти помогнала.